Да ви кажа, обикалям си аз на място, на което ми се вдига пулса, втората употреба, и докато се разхождам в далечината, гледам огнено сияние. Полтенце. Още не съм го пробвала и вече си представям как ще цъкам с него пред театър. Как ще ме гледат хостесите и как ще завиждат. Обличам го, ама то за мен е шито. Тръгвам уверено към касата, ще го взимам. Продавачката го тегли. 26 лева. Сега, не са много, ама като се сетих, че преди 3 дни купих броня на Фиата, плащах входни такси и си купих още 3 палта, изведнъж ентусиазма ми се изпари като заплата на първо число. Гледам палтото, то ме гледа, гледам продавачката, тя ме гледа и какво ли си мисли, айде бе, решава изкруч. Отказах се. Казах си, ако е писано, ще бъде мое. Демек ще отида другата седмица, когато намаля цената на килограм. Прибрах се. Вечерта без съня, въртя се, лошо ме, потя се, не мога да спя. Идва понеделник, отивам с бойна стъпка към магазина и какво да видя? Катинар. Хората празнуват 3 марта, аз страдам. Не ги е срам. Успокоявам се, викам си, ще издържиш още един ден. За следващата сутрин обикалям пред магазина като лешоят, чакам лелята да отвори. Отварят магазина, нахлувам и започвам да си въртя главата на 360 градуса като дрон. Фокусирам аз полтенцето и гледам до него, една баба му се точи. Ей, тогава се почувствах като Хари Потър срещу Волдемор, битката за Хогвартс. Нахвърлях се толкова бързо, че докато наборката се усети, вече бях пред каста и хвърлях 10 лева. И ето на, взех го. Сега с останалите 16 лева отивам да се почерпя за 8 март. Чао от мене и ако искате още истории, пишете в коментар. Добре, че бягах по-бързо от бабата.